Инициативата "Българската Коледа" вдъхнови ученици от второ СОУ професор Никола Маринов от Търговище да напишат стихове за надеждата си за един по-милосърден и добър свят. Вече четвърта година децата от клуб "Добротворчество" издават вестник с литературни творби, чрез които приканват да направим една щастлива и уютна Коледа за болните деца. Доброто в детските души е намерило израз в стиховете, есетата и разказите на тези ученици. Просто думите завинаги остават в душата и една добра дума винаги ще се помни. Доброто е заложено в нас от Бога и трябва само малко шанс да му дадем. Да бъда безразлична аз не мога и ще живея с чудото аз всеки ден. Нека помислим за тези, които имат нужда от магията на Коледната нощ, от вярата в доброто. Граждани на нашата родина, помогнете им и тази година. Нека огънче да грейне в очите и любов да стопли им душите. Моите редове са посветени на тъжните деца, които нямат семейство, нямат от кого да получат майчина ласка и топлина. Всяко дете заслужава поне един ден в годината да получи частица щастие. Ръководителят на литературния клуб Зорница Апостолова казва, че децата сами са открили силата на словото и вече четвърта година не пропускат да дискутират в час за нуждата от човешко милосърдие и съпричастност, а 10 си литературни страници подаряват на Българската Коледа. Всяко опазване помага да се вземе на дете в беда. Ние